Има немалко места в България, които са все още не добре познати. За едно от тях ще ви разкажем в следващите минути. За сравнително малката територия, в която се намира, може да се открие красива природа и интересно минало. Историко-географската област Бурел има древна история, оставила отпечатък в повечето села в района. Името на областта произлиза от кръстоносецът Готфрид Бурел, който участвал в народния кръстоносен поход, организиран от монаха Пиер Отшелника от Амиен през 1096 година. Бурел е историко-географска област в Западна България и Източна Сърбия, като в нейната централна част е разположена Бурелската котловина, най-западната отзад Балканските. Тя е ограничена от разклоненията на Чепан планина, част от Стара планина на север, Заволска планина, Вискяр на юг и планината Гребен, Сърбия. На изток, чрез вододела между реките Сливнишка и Габерска и Одомировските височини, се свърза с Софийската котловина. В тези граници взема площ от 172 квадратни километра само на българска територия, като дължината й от северозапад на югоизток е около 15 км, а ширината й от 7 до 10 км. Средната й надморска височина е 765 метра. Склоновете на котловината са изградени от юрски варовици, горнокредни андезити, пясъчници и туфити, а котловинното дъно е заето от езерни утайки с находища на лигнитни въглища. Котловината е образувана в резултат на тектонско хлътване и ерозионно разчленение. Климатът е с ясно изразен континентален характер, студена зима и сравнително топло лято. Почвите са кафяви, горски и чернозем смолници. Отводнява се от Габерска река, ляв приток на Нишава. В котловината има благоприятни условия за земеделие и животновъдство. Бурел на територията на България са разположени общо 22 села. По крайнината Бурел лежи непосредствено до един от най-важните пътища на Балканския полуостров, който е свързвал Белград с Цариград, като не е изгубил своето значение от древни времена до наши дни. Шкорпио пише: Бурел е бил заселен още от най-старо време, затова ни свидетелстват могилите при село Цацаровци, които служили за ориентир на пътешественици още от римско време. Землищата на много села в района по всяка вероятност са представлявали интерес за римляните, особено пътищата, по които се придвижвали за Сердик, като един от тях минавал по течението на Бурелска река през селата Драготинци и Бърложница, като излизал на Софийското поле и водел до Сердик. Интересен момент в историята на района е бил въпросът откъде да минава железопътната линия от Цариброд за София. Имало два проекта. Единият да мине през Драгоманското дефиле, а другият по Габерско-Невлянска река през Драготинци и Бърложница, Алдомировци и Сливница,
като по-подходящ и с по-ефтина направа. В спора се намесил драгоманския чурбаджия Петрушин Мадев и първият проект бил приет. Така или иначе, все пак по-късно Цацаровци било свързано с ЖП линия, основно заради мината за лигнитни въглища, която се намира в близост до селото. Село Цацаровци се намира в Западна България в историко-географската област Борел. Разположено е в котловината на Габерска или тъй наречена Борелска река по маршрута на третокласния път Сливница от Домировци – Драгоман. На север от селото се извисява Габерски камък или Големи връх, с надморска височина 835 метра. На юг и югозапад са склоновете на Вискяр и Завалска планина, като най-силно се откроява връх Чеканска бука с надморска височина 1135 метра. А най-близо на юг от селото се намира и малко известния връх Орловица с надморска височина 776 метра. Най-близки до Цацаровци са селата Габер, Ялботино, Драготинци и Чеканец. Според териториално-административното деление, принадлежи към община Драгоман заедно с още 34 селища. Населението е 105 човека, а за сравнение през 1880 година, когато е било първото известно преброяване, селото е наброяло 275 души. А най-многобройно през 1956 година 583 души. Землището е малко повече от 8,5 квадратни километра, а средната надморска височина е 750 метра. Габерски камък или Големи връх е хълм от Варовиков масив, разположен на север от Цацаровци. Северната му страна е покрита с гора, преобладава габарово дърво, което е дало името на съседното село Габер. Голяма част от южния склон е покрит с дъбова гора.
Интересна историческа подробност за Габерския камък, големи връх, е, че над пещерата при ждрелото на Борелска река също има останки от римско градище. Недалеч край село Габер има и останки от стени от римско време. Намерен е жертвеник със статуя, единствената находка запазена в археологически музей. От широколистните дървета се срещат дъб, габър, бук, бряст и трепетлик. На много места в района има залесявания с иголистни гори. От видовете храсти са разпространени глок, леска, дрян и шипк. От билките най-изобилни са мента, риган, равнец, мащерка, жълт кантарион и други. От животинския свят присъстват птиците сойки, кокомявки, сови, улуици, косове, както и някои гръбливи птици. Срещат се и диви свине, зайци, сърни, лисици, много видове гризачи, невестулки и други. В някои други райони се срещат по-рядко вълци, ярабици, пътпъдъци и мишелов. На края на селото се намира малка приветлива църква, наречена на името на светите апостоли Петър и Павел. Над нея се издига кулата с камбанарията, която бие за празнични, а понякога и тъжни дни. Построена на древна земя, до нея се пазят оброчни кръстове да напомнят за минало време. Църквата е издигната през 1906 година, като наскоро е обновена от местни дарители. Тук всяка година, през месец юни, на Петров ден, хората се събират да почитат светците, като се прави корбан за здраве. Thank you.